Здравейте, скъпи приятели! В днешния ден ще ви представим един изключително интересен автомобил, който се намира на българския пазар. Става дума за Mini Countryman Park Lane. Кола, която бе представена на автомобилния салон в Женева през 2015 година, дойде на пазара в края на лятото и е един продукт, който наистина съчетава част от най-добрите традиции на Mini с най-модерните технологии в автомобилостроенето. Става дума за това, че този автомобил е с задвижване на 4-те колела, с един от най-модерните двигатели на пазара, с дизайн, в който пък има страшно много елементи от класическите мини автомобили от 60-те и 70-те години на 20-ти век. Park Lane, в вида, в който го виждате в момента, е наистина ексклузивен автомобил. Цената е доста висока и това е първата характеристика, върху която бих искал да обърна внимание. 57 300 лева е цената на тази версия на колата, като специално пакета Park Lane, който е много специален с този цвят Earl Grey, окрет с тези допълнителни елементи по автомобила, нараства с още 5179 лева. Така че, ако някой се интересува от този автомобил, трябва да има предвид факта, че той съвсем не е евтин. В същото време обаче разполага с наистина крайно интересни технологии, като например задвижването All-4 на Mini, т.е. специално разработено за Mini, във всеки един момент от движението на автомобила част от енергията задвижва 4-те колела. Няма нито един момент, в който само 2 двигателни колела да задвижат автомобила. Само 10% може да е примерно енергията, която отива за задвижване на задния мост през многодисков съединител. Една много интересна, чисто британска конструкция на системата. Има 10%, които могат да стигнат 50% при естествено екстремните ситуации, в които ние опитахме да вкараме автомобила по време на неговото движение. Това естествено дава едно много особено, много специфично усещане при карането на този автомобил. Двигателя на този автомобил е 1,6 литров бензин, последна технология на групата BMW, изключително потентен, много пъргав, 190 конски сили е максималната му мощност, 240 ньютон-метра е въртящия момент, като 240 ньютон-метра се постигат приблизително някъде още от 1600 оборота, докато максималната мощност идва към 5500, когато тези 240 ньютон-метра също са в все още почти връхната фаза на кривата на въртящия момент. Така че при едно движение на автомобила някъде около 5000 оборота, което дава изключителна динамика вътре в колата, докато я карате, се усеща пълния потенциал, който автомобила има при своето движение. Гамата е с различни двигатели, този със сигурност не е най-економичният от всички, като данните на компанията за приблизителен разход около 7 литра, отново аз нямаше как да постигна най-доброто движение, което имах при най-спокоен начин на управление, беше от порядъка на 10 литра, но в крайна сметка едва ли някой си купува мини с презумпцията да го ползва по възможно най-економичния начин в града. Казваме, че Mini Countryman е един модерен, удобен автомобил. Имаме предвид не само начина на задвижване, комфорта в салона зад волана, но и възможността с тази кола да се пътува на по-дълъг път от повече пътника. Багажният обем е 350 литра, тогава когато конфигурацията на седалките е стандартна. Тогава когато сгънем облегалките на задния ред, багажният обем нараства до 1170 литра, което е доста впечатляващо на фона на общите габарити на автомобила. Но и в стандартната конфигурация, повярвайте ми, в автомобила има достатъчно пространство за разположение на страшно много багаж. Задната седалка е делима в съотношение 40-40-20, като прибирането на средната облегалка е достатъчно
удобна конфигурация за разположение, примерно на няколко комплекта ски, така както ние имахме възможност да използваме колата. Като цяло, пътното поведение на автомобила е наистина забележително. Не случайно в мини говорят години наред за пътно поведение близко до картинга. Да, то не е съвсем същото, но е много, много близко и много различно от пътното поведение на повечето останали автомобила на пазара. Доста твърдо е. Хората, които обичат по-комфортно да се возят в автомобилите, може би не биха го харесали. Друга една особеност, на която трябва да се обърне внимание тогава, когато се говори за този автомобил, е по-високото ниво на шума. Специфичният звук, който идва от ауспуха, отново е една характеристика, с която всеки трябва да бъде наясно тогава, когато поглежда към такъв тип автомобил, защото съвсем не е толкова тихо, колкото в много други коли. Но в крайна сметка това е мини и голяма част от клиентите на тези автомобили искат да получат точно това. Последните впечатления, които бих искал да споделя от този автомобил, са свързани с неговият интериор и с усещането, което човек има зад вулана. На първо място, особено впечатляваща е работата на автоматичната скоростна кутия, която би могла да бъде управлявана и с планки, които се намират зад вулана на колата по начин, по който това се случва в модерните спортни и състезателни автомобили, тогава, когато автомобила не се управлява сам в директната работа, контролирана от електрониката на трансмисията. Малко разочароващи са част от пластмасите на таблото на колата, но в крайна сметка оформлението на елементите е класическо за мини, с големият оборотомер непосредствено зад вулана, с големият кръгъл скоростомер на централната конзола, вътре в който се намира дисплея с информацията за всичко онова, което електрониката контролира в колата. Кръглите въздуховоди и останалите елементи са едно препращане към класиката. Седалките не са най-удобните, на които човек би могъл да пътува, но в крайна сметка целият автомобил е едно много интересно, много оригинално предложение, комбинация от елементи, които или харесвате, или не. Цената съвсем не е малка, пътното поведение е великолепно, разхода на гориво обаче съвсем не е малък. Просто всеки трябва да реши за себе си дали онова, което точно това мини предлага като външна визия, като статут в обществото, е това, което търси. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново с следващи интересни автомобили, които има на пазара в България.